Проектът SmartLip бе създаден за нашите най-верни читатели, хората над 55 годишна възраст. Новите технологии и средствата за разпространение на информация се превърнаха в неразделна част от ежедневието на хората. Обучението за работа с мобилни устройства и приложения ще подготви тази наша група потребители за услугите на електронното управление. Не искам да бъда зависим. Имам дъщеря в чужбина, с която искам непрекъснато да бъда във връзка. Затруднявах се. Ме научаваме много нови неща. Даваме си сметка колко сме изостанали от технологиите. Нещата се научават. А уверявам ви, това ще бъде от полза за всички. Няма нещо, което научиш и да не ти е от полза. Глобалната мрежа отдавна е направила общуването между хората лесно и достъпно. В разрез на тези тенденции остава една възрастова група, която малко или много не е на ти с новите технологии. И това са хората над 55 годишна възраст. Според статистика, в Северозападна България този процент е над 49, което е изключително много. Преподавателите са много всеотдайни, а аз много добре знам какво не знам. Интересуват ме въпросите на поверителността, на качването на приложенията. Самите неща, които учиме, ми помагат, защото като всеки един човек и бивш спортист, се стрема да тренирам и ума си. Проектът, който създадохме за нови възможности, социални и комуникативни, бе именно за тях. Възрастните хора също имат своите потребности да общуват. Да общуват помежду си, да общуват с техните близки, които в голяма част не са в България. Ето това ще направим ние с тях. Ще опитаме да променим техния живот, за да може да комуникират, да бъдат свободни, да не се чувстват притеснени и да бъдат наистина щастливи и доволни. Не правиме независима. Аз непрекъснато се общувам с хора от Ирландия, от Испания, от Гърция. Информационната технология е крайно необходима. Пътувайки на дълги разстояния, електронната книга ще бъде чудесен приятел и спътник. В 21 век обществените библиотеки се превърнаха в един нов информационен и комуникационен център. Те станаха библиотеки без стени. За да успеем да привлечем, да провокираме интерес към нашите потребители от всички възрасти, ние създаваме нови и иновативни подходи в своята ежедневна дейност. Това е всъщност и една от основните функции на обществените библиотеки в България – социалната. От Remix телевизия разбрах за курс за възрастни и успях. Да се запиша, да науча новите компютри, смартфони да проуча. А две прекрасни лекторки лекуват незнанията ми като докторки. Те най-важното ни преподават и техниката да докоснем ни дават. Компютърният език не е труден, той е бърз, не е муден. Когато съм на ти с материята, ще си чатам спокойно в мрежата. Не се срамувайте, не се страхувайте. Истината е една и трябва да я търсиме. А че подлежиме на развитие, подлежиме. Това всичко зависи от нашите усилия.